Тя само почик. И само къде е топката? Вие такова да доста лапа да се закача така. Само нека ти седе тук да дека дължи и после ги тоста. Андрей, там си е. Само това мърдаш. Како нещо напада на там, до тук. Така да се гледа, нека да глава върне. Па се завъртиш на тук. До там. Додека е глава има да се помня така. Нищо. Лом съм си направил. Две минути. Ако... Чекам. Речим да не слика, да не се блокира. Tego te. No i wiele? Mike, vad är det?
Vabbè, adesso ne seguo più. Se ho pensato Też Bravo. Sì, hanno 3 Ale ne pełną. Nisko.
Ajde, krila! Dešava se, ajde. Dešava se, ajde. Ajde.